Здравейте, приятели! Днес искам да поговорим за цели и как целите са свързани с нашата увереност. Много е важно доколко вие умеете да поставяте вашите цели и как се движите към тях. Поставянето на реалистични, постижими цели играе важна роля за изграждането на вашата увереност. Просто вие трябва да се опитвате да разбивате големите си тези дългосрочни цели, стремежи на много по-мънички и неизпълними стъпки. Докато достигате всеки етап, вие ще изпитвате усещане за напредък, усещане за постижение и това всъщност ще води до увеличаване на вашата увереност. Просто този импулс за движение напред постепенно ще увеличи вярата във вашите собствени способности и вие така ще изградите вашата увереност. Трудно е, когато чувствате, че не ви достига сила или, например, постоянно се сравнявате с другите хора, да се движите напред. Просто невъзможно става. Вие постоянно тогава влизате в това състояние, че с мен нещо не е наред, аз съм нещо по-малко или съм по-зле от другия. Ако вие желаете да възстановите вашата вътрешна сила и увереност, разбира се, каня ви на новия семинар, в който ще работим за това как ние можем да възстановим тези ресурси в нашата психика. Защото в момента много от вас нямат достъп до тези ресурси. Просто те са отишли в така наречената сянка или сенчесто пространство в нашата психика. Така че заповядайте, семинарът е от понеделник в 19 часа българско време. И до нови срещи!